Когато си на дъното на пъкала, когато си тъжен и наранен от горещите въглени на мъката, направи се сам стълба и оттам излез. Когато видиш, че мрак е пред очите ти, сам брато, слънце ти създай, от лъчите стълба ти си направи и по нея се качи. Когато си отчаян и от всички си изоставен, когато видиш, че пътя пред теб е свършил, нов път брато си направи и по него сам тръгни. Запомни, когато си загубил всичко и всички, не се отчаивай и не се посарай само главата в турбата. Запомни, брат, винаги ще бъда до теб, каквото и да става. Никога не се отчаивай сам, не си пъхай главата в турбата.